Добър вечер! Казвам се Пламен Русев, основател на Националния регистър за ново строителство и реконструкции и ви благодаря от сърце за това, че приехте нашата покана, специална покана да бъдете тук. 10 години се струваха 10 минути закъснение, за да можем да кажем добър вечер на всички, които приеха тази покана. Тази година поканихме 250 човека, 200 приеха, надявам се във времето да се съберем, защото тепърва предстои, като се изключат бла-бла приказките, които ще ви кажа за добре дошли. После ще говорим много за пазара, изключително детайлна и актуална информация за това какво се случва в България през последната година. Превръщаме в традиция тази среща. Всяка година Националния регистър за ново строителство и реконструкции представя доклад и отчет за това какво се случва в страната ни с възможно най-достоверната и актуална информация. Повечето от вас са наши партньори, клиенти за последните 10 години. Надявам се в това не се съмнявате. Това, което ние добавяме всяка една нова година е допълнителни възможности към системата, така защото тя да бъде още по-лесна, още от ваша гледна точка, още по-достъпна като информация и като анализ, който вие да получавате от нея. Аз искам да помоля да ми включите тук сега на екрана сайта за не повече от няколко минути. Благодаря. Към настоящия момент в нашата система има информация за ето този брой и за тези обеми. 10 000 строителни обекта, 11 000 строителни обекта, от които 1322 са в етап проект, 1734 са в етап строеж и 7009 строителни обекта са вече завършени през годините. Общият РЗП, който съществува в нашата система към настоящия момент са 76 милиона, от които 22 са в етап проект, 16 в етап строеж, 37 завършени. Онова, което е интересно и което миналата година споменах, че правим, вече е направено, има детайлни, както може би част от вас знаете, има детайлно търсене по градове и съответно в градовете квартали, което беше много важно за нас да успеем да канализираме цялата предходна информация, която имаме в Webit и да започне да работи с съвсем актуална информационна база данни. Така че вие може да търсите по всеки един квартал вътре в системата. Пепи, аз ще те помоля да дойдеш тук, за да правиш ти демонстрации, за да не гледам в компютъра. Може да търсите по квартали, може да правите анализи по квартали. Тези от вас, които имат годишни абонаменти, имат достъп и до пълни статистики, които са по отделни региони, по типове строителства и разбира се по участници. Да речеме, избери един голям град, Сливен е най-големия, само че трябва да влезеш отново, защото виждам, че сесията ти е изтекла. Трябва отново да въведеш име и парола. Добре, да Сливен си избра сега, няма лошо. Всички тръпне в нетърпение, кое ще избереш. Избери нещо. Добре, окей, София. Ето това е София в област София, първо разбира се, ние имаме областните градове, след това са градовете вътре в областта и оттам нататък кварталите. Дай едно търсене, независимо къде ще кликнеш. Не говоря за някой квартал. Окей, добре, това е в град. Нека да направим и търсене по квартал. Имате абсолютно пълно разпределение на на всеки един строителен обект, независимо по кой проект, по какъв етап ще го търсите, дали строеж, дали завършени СМР и разрешително за ползване и съответно вече разделени по всяка една зона. Това го направихме, защото обратната връзка от нашите клиенти беше, че вие по този начин създавате продуктовите си листи, селс листите в вашите компании, което разбира се за нас беше много важен фидбек и затова работихме изключително много, за да преструктурираме цялата база данни и да я разпределим по този начин, така защото да работите изключително лесно с нея. От тук нататък, ако вие имате други идеи за това какво още ще облегчи вашата работа в намирането
в това вие да сте първи, които ще оферирате, в това да сте първи, които ще знаете какво се случва на пазара. Ние сме тук, за да го направим за вас. Зад тази система стои работа на един немалък технологичен екип, който поддържа нивото й такова каквото е, защото данните стават все по-големи и по-големи, а нашата цел е, когато влезете с едно натискане, без да чакате, защото това са хиляди, милиони квадратни метра РЗП, които вие знаете, че поддържаме по име на архитект, по име на инвеститор, по име на изпълнител и така нататък. Тоест има толкова много взаимовръзки вътре в тази система, че ние работим постоянно в посока натискането, от момента на натискане, на какъвто и да е критерий за търсене, до получаването на информацията на вашите екрани, времето да бъде минимално. Надявам се, че това е нещо, което оценявате и което ви добавя стойност. Спирам до тук с системата, защото уверен съм всички вие познавате, уверен съм всички вие знаете каква е стойността и като бизнес инструмент за вас. Това е бизнес инструмент, това не е маркетингов инструмент, но за сметка на това пък сега ще ви дадем доста маркетингова информация, защото върху това скеле на 10 години вече ние извеждаме изключително много информация, която е полезна и би трябвало да бъде полезна за вас. Надяваме се отново, след като приключим разговорите, ще имаме удоволствието да поканя тук на сцената за кратък дискусионен панел хора, които определят имиджа на този пазар към настоящия момент. Ние сме отвън заедно на кратък коктейл и нашия екип е на ваше разположение за всякакви идеи, които бихте желали да обсъдим. Сега, разбира се, очи в очи. Вие знаете пък, че ние полагаме максимум усилия вие да се чувствате добре и нашия екип е винаги на ваше разположение, било то по телефон или по имейл.